Осуетиха кръв в атентат в Брюксел, планиран според полицията за нова година. Белгийската полиция арестува двама души, които планирали нападенията. По време на обиски са били задържани за разпит общо 6 души, но 4 били освободени. Полицията е открила военни дрехи и пропагандни материали на Ислямска държава. Няма обаче намерени оръжия или взривни вещества. Нивото на опасност от терористична заплаха беше повишено от 2-а на 3-та степен.